да убеждаваш някой да стои в България или да си тръгва в рамките на съвременния Европейски съюз е лоша работа. Това не е редно. Трябва да убеждаваш да не си къса връзките с България. Аз даже искам да използвам това интервю, защото съм сигурен, че е страшно гледано в чужбина. Да потвърда огромния ни ангажимент за момента поради бедност, предимно емоционален ангажимент към нашите приятели, защото ние всички сме кой 2/3, кой 3/4 от близките му в чужбина вече, но тия, където по-рано се ожениха и децата им заминават. Че наистина, тук важното е да не се скъса връзката между българина, който живее в Англия или в Германия или в Холандия и родината му, а не да му се забрани. Нали? То си беше забранено, но си беше хубаво. Естествено, че хората трябва да могат да ходят и да учат и да работят и да се развиват, но страната трябва да се грижи за тях. Това означава консулства на верните места, училища към консулствата. Това е прочут избирателен район чужбина, защото сега ми звънят и ми викат, аз сега разбрах, че не мога да гласувам с преференции. А нали те са такъв тип хора, сега като си направил труда да откриеш секция в град, в който няма секция, със сигурност си от типа, дето следи кой искаш да гласуваш, да използваш новото. Няма го за теб новото, нали? Няма преференции. Аз се шегувам и им казвам, всички преференции от чужбина са за Радан Кънев. Това е положение. Нали? Но това е да поддържаме разговора. Това са важни ангажименти на българската държава. Електронното гласуване е в крайна сметка. Ако иска тая връзка да е жива и да пази шанса от това връщане на хора от чужбина, за което говорихме.